И здравейте хора, ние ще играем с моя приятел Денката. И кажи едно здрасти, Дени. Здрасти. Ще играем днеска само с помпи и ще се опитаме да уинем. Така че не забравяйте да се абонирате, да харесате и да участвате за giveaway на 500 V-Bucks. За да се запишете, трябва да сте абонирани, да сте лайкнали това видео и напишете в коментар hashtag giveaway. И ако напишете hashtag giveaway на предното видео и го лайкнете, ще имате двоен шанс да победите. И нека преминаваме към играта. И така хора, ето ни в батъл буса. Ето ни в батъл буса. Дени, кажи къде да качваме. Еми да, качваме, да качваме и тук на най-добрата локация. О, Данчо фен, а? А, Данчо, а? Да. И хора, играем само с пъмпове. Да, помня. Да, пъмп играем, не трябва да го забравим. Това ще е малко трудно, защото ти особено се свикнал и да играеш отдалеч. Имаш добре. Знам, но ясно. За мен няма не толкова голям проблем, защото аз знаеш, че обичам да играя по-близко от строение. Да, но обичаш да играеш отблизко с райфали. Ей, двете ми добавят. То принцип райфалите са за далеч, не за близко. Тая грешка я правят много от играчите. Но проблема е, че няма SMG-та и ще ми е малко трудно да чупя стени. Да, с SMG-та ли чупиш стени пък ти? О, някакъв е гледал Данчо, къс гледам. Двама. Двама са горе-долу тук до нас. Ай, мисля, че идват. Е, те могат да се покатват просто така, да са българи. Така, а аз имах не маркера, за да не ми пречи. Е, ти качваш на минито ми, брат. Е, ми да беше казал. Така, още 3 минута. Ето ти 2. Не бе! О, намерих помпа, ес. Браво на тебе. О, още една, не, това не е помпа. Чай, викам още една помпа. Само на мен ми остава да намеря помпа. Да, райфъл ще ми се падне. Много ясно. Да, бе. Ми то моята помощ. Дропна съм ти. Ай, има хора помощ. Да, чувам. Ела до мене, просто. Аз знам какво да направя. Да, се падат патрони за помпата. Ако може. Аз знам какво да направя. Запали ги. Да им помощ. Тук е само едно. Мене ли има? А не, две са. Две са, но тук при тебе. Аз ще имам да луцвам назад, да знаеш. Ай! Те идват. Знам, аз ще имам да луцвам. Аз съм с лоша помпа. Трябва да дойде. Намерих още по-хубава помпа. Окей, взема я. Аз тук ще отворя един чест. Е, тук има такава помпа. Е, разлей, пазвам ми се с кара. Двама са. Знам, че са двама. О, той е слаб. Помпа! Най-сетне. Убитай. Той так е то. Е, разлей, какъв е това късмет? Двамата ги оправи. Виж какво ми се падна. Виж какво се падна. Аз имам помпа вече. Виж какво ми се падна. Да, яко. Много яко разжелно някакво прави. Идвам. Да взема тая далечната помпа. Е, папа ще ми се падне райфъл. Благодаря ти, игра. Много хубава. Явно тук ще тръгна с сила помпа. Айде, левел ап. Аурата нищо не можем да вземем от нея. Така че, аз ще взема тук едно мини. Тук... Ти имаш ли ключ? Аз... Не, нямаш ключ. Не. Е, тук има такова за бомба. Иди, тук... Ей, от какво отскочих? Предния път. Опа. Дай, карай. Първия път от какво отскочих? Не знам. Между другото, материал трябва да събираме, особено когато се спомпи, защото сигурно ще трябва да строим много, а тоя камък как пада? Виж как пада, дай нагоре. А не, това са хора! Това са хора! А, това са... Не, няма как да са... Не, хора ги правят. Но вътре не са хора. Вътре не са... Ето, виж, стрелят на тъп. Ох, Денислава, като слезе с стреснах някой да няма. Отгоре стрелят някъде, ма не мога да стрелят.
мен ме стрелят някъде. Не те стрелят. Не те стрелят тебе, бе. Идвай. А, така. Никой не те стреля. По тази лойка да сте кажа да са ми настреляли колата и да се напикая. Оп! Малко дрифт. Оп, мотор. Извай. Айде да слезем в този град, то тук има такова. Идваш ли на мотора ми? Ай, той има такова. О, чест! Пропуснах честа. О, имам ключ вече. Това зареждането, къде беше на слушалките? Не бе, защо взимам пистолети тук някакви? Къде е това зареждането на глупавите слушалки? Алекс, я ще я чувам да се взема това зареждането на слушалките. Ти имаш ли пълно? Имам две. Две пълно. Добре, отивам да се взема това зареждането на това, защото... Не, ще хима за пет. Ей, там се стрелят, но не ги чувам, че се стрелят, чуто. Слушалките ми изгаснат. Окей. А ти мен чуваш ли? Два муса. 51 на единия, 54, убит. О, коронката е за мен. 18. 51. Убит. О, пак ми се изключват слушалките, значи. Моля, къде е короната? Долу ли е короната? Или какво? Какво? Чакай, ако ти знам. Какво корона се ще? Да не горе някъде. Алекс, ела ме защитава, ей тук долу съм. Застанал. Чакай! Малко, чакай, чакай. Чакай, че короната не мога да я намеря. Е, тук има коронка. Къде? Е, тук долу има. А, ето я! Ето я! Уф! Къде е за време там, бе? А, бъгнало се. Знам, че те е бъгнало. Да, взех я. Значи, вземам и с по-хуи помпи. Да, ще взема по-хуи хилове и... Айзи. Какво дропваш? Меткит. Найс. Тормарк. Трябваше сторм. Ох, някой още нас подключал. А да пък Денисов, кога се върне, че... О, следващото за мен, но... Дам. Легендари чест. CMG спарна. Shield кейк, сплашките. Две сплашки. Ало, Алекс, чуваш ли ме? Да, чувам те! Сега да падна. Така. Хайде, идвай, че... Чай да взема сплашките тук. Оставям един бигшилт, ама не ми тук. Ела да лунчпад до мен там. Да. Или то пък там нямаше лунчпад. А? Имаше ли лунчпад там? Имаше. И аз така мисля. Сега се оказва, че няма. Не, няма нищо. Добре, значи... Дай ми тора. Значи някъде друга не бяха, май. Ела. Май, не беше ли там, не беше ли? Там. Ей там. Ей там.
има човек тук. То откъде се появява, човек стоеше на едно място. Идвам. Да, какво стана, Мариан? Айде нагоре. Айде нагоре. Има ли лунч пот? Има, има. 3, 2, 1, бай! Аз ти казах, че има. Давай тук. Там има още един лунч пот. Има хора на тази към, наляво, зад нас. Даже пред нас ляво. Знам, че пред нас има. О, има човек! Има човек! Тук ме стъп. Той се утва, ела. Тази свиня мисля, че е негова. А... Идвам. Той не знае, че мога да вляза и тук идвам. Убил ме. Браво. Той не знаеше, че мога да вляза и тук. Ама внимай, защото... Приятели, може да се е каширал. Ми сме топ 20. Окей, окей. Там помпи. О, идва някой. Я бързо. Овчини. През позорите ще гледам. Брат, идват някакви и аз не мога, защото трябва да си направя настройки. О, пред нас има човек. Тук е. Двама са. Не мога, но ми лазва, трябва да си намаля малко. Ай! Двама са. 24, трап. Един е убит. Вътре в бокса. О, взех му стена. Аз и сега идвам. Айде! Какво ми се твори тоя, пича? Дени, къде си? Да. И тук съм, ми ме пръчка. Аз ще тем ден. Как да ги убива? Сега как да стане, брат? Аз случайно да умра до теб. Е, не мога, ще ме убива. Е, избитаме някакво. Те са двама брати, стои пред бокса ми ламерите гадни. И ме чакат да идите или да... И хора, преминаваме към следващата игра. И така, Дени, къде кацаме отново? Не искам на данчо място. Дай ми някаква друга локация. Оф, и тук е най-добре. Това няма много хора. Има бут. Не знам, къде друга ли? Де това нямам такова мисля. Не мисля. Ето къде. Да, там къде ти ме най-много хора, докато намериш бомбите и вече като бил. Ей? А, няма да има екша. Няма екша, но мен няма кеф. Аз мога да взимам, чука, ако ми се падне за придвижване, нали? Мхм, но без да биеш хора. По-добре не го взема, защото ще хейтят, че си читвал. Е, не, аз няма да чипвам, аз се придвижвам с него. Е, разле, той и Данчо така направил, ама те пишеха, че чипва. Братле, не чувствам. Знам пък, че. Братле, някакъв тук се върти наляво надясно, имам чувство, че е с хак. Без мета, гледай го как. Купре, имам чувство, че е с хак. А, виждам го. Не, не иска. Просто много бързо са натиска контроли. Да, бе, аз мога така, обаче няма телепортирам. Аз така се бъдувам. Няма телепортирам. Има човек, има човек тук долу. Тук долу има човек. Да, виждам го. И нямам помпа. Нищо няма. Не се убитата работа. Оф, той има оръжие.
Еми, аз тук казвам чест. Е, да, разбира се, лук ще ми се падне. Снайпер. Отворих 3 часа и нищо не ми се падна. Падна ми се нещо, ама не е помпа. О, помпа! Идвам. Ей, ти пистолет. Ей, махай го това скара, бе, ден. Той ме стреля с него, ако го стрелял с камера. Виждам те. Убих го. Ама, аз съм ги взел, само да ме вида дали съм с оръжие да бяга от мене, защото той с... няма оръжие. А, има оръжие. Аз съм, съм ги стрелял с него. Ами, то тук нищо... Брат, ако не беше дошъл между другото, той ще издава уби. Този е по-хубав пърга. Защо нямам бомба, разбираш ли го? Не. Аурата, какво ще ми даде? Биг шилд. Имам 3 биг шилда. Ти ако не беше дошъл, стояха да ме убият. Не ми, аз видях, че се биеш. О, имам ключ, имам ключ, имам ключ. Отварям златната помпа. Ама дай ми на мен едната. Няма да ми кажеш. Дениславе, върни ми я. Дениславе. Не съм ме взял аз. Няма да участваш в гивауея. Е, добре, ела. Заповядай. Ай, дай ми ето ти. Ето, дай ми моята помпа. Не, не ми трябва. Ай, бе, дай ми моята помпа. Добре, бърш. Ето съм те дропнал. Ми дай един ключ. Дай ми един ключ. А, че се дропнал. А, така. И сега вече сме квиз. Да се хилнем с жуст. Мисля, че Epic Games си провалиха играта. Идва, идва. Ела тук да се хилнем. Идвам. Аз спринтирам. Докато мога, ще спринтирам. Слърпа. Той има май още един, що не го ще. Да, аз се строил тук пирамидки, ама нямам такова, нямам материал, какво се строя, не знам. А мога ли да паля хората? Не, не мога. Можеш.